Проба, чуваме ли се? Първо аплодисменти за технически екип, който цял ден пребори всички възможни проблеми, за да се случат тия лекции. Много са готини. Аз съм Стоян Типов. Виждам, че сте уморени и ви се пие бира. 5 минути ви пускам. Накратко, моят бекграунд е бизнес аналист. Занимавам се с процеси, организация на групи хора и така нататък. Боря се ги накарам да работят в една посока, което за разлика от животните е малко по-трудно. Съответно, искам да изляза малко от сорса и да вляза в опа на повече, защото съм да ви разкажа за една група от IT компании. Там сме се събрали обзето по основните причини, поради които се прави open source. Да работим по по-големи проекти, по-интересни, да си експериментираме с някакви нови неща. Съответно, не всичко е само технологии. Вълнуваме се повече от процеса, по който се правят технологии, как той може да бъде sustainable, как нещата не са само за забавление, ами има и едни хора, дето плащат и дават зор и тегавеят. Съответно, трябва да решим и тези проблеми и така нататък. Съответно, това, което сме открили до момента е, че е хубаво да си останем независими, всеки сам за себе си, да сме отворени към нови хора, да сме отворени към хора, които са при нас и вече не ги устройва на къде се развива комьюнити ни, всеки да има своя contribution, да си имаме един общ бранд, защото тези, които дават парите, обикновено питат за него, да си имаме някакъв процес, т.е. това, което е основното, заради което сме събрали и което откриваме и променяме непрекъснато, и да действаме. Получават се доста интересни неща, доста неща, които привидно нямат приложение пазарно, изведнъж откриха своите купувачи. Много хора, които бяха започнали с любопитни за тях експерименти, видяха, че това всъщност може да набере подкрепа в нашата среда и да си намери реализацията, така че да продължи да се развива, не просто остане едно забавление за вечер, като не ми се пие бира. И така нататък. Така че на който му е интересно, утре ще се разхождам по коридорите и ще съм в всичките лекции. Надявам се да се запознаем. Мерси, лека!